Добре дошли в съветите от А до Явор. Моя милост. Здравейте! Нека желирането започне сега. Фин смлян желатин на доктор Йоткер е чудесен за желирането на пасти, торти, кремове, зеленчукови и местни желета, аспик. Една опаковка от него е достатъчна за 500 мл течност или крем. Има два начина да го разтворите. И при двата начина първо трябва да разтворим желатина в малко течност. Може вода. Второто пакетче. Три супени лъжици вода. А сега изчакваме 5 минути да набъбне. Ако искаме да желираме топла течност, начинът е следният. Първо я сваляме от котлона. Не трябва да е вряла. Желатинът губи свойствата си, когато заври. Слагаме го директно, както е набъбнал, към топлата течност и бъркаме до хомогенизиране. Сместа вече е хомогенизирана, остана да налеем. Прибираме ги в хладилника, за да се желират. Ако течността, която искате да желирате, е студена, разтваряме желатина на водна баня. И тук условието е същото. Той не трябва да завира, защото губи желиращите си свойства. Прибавяме и бъркаме. Готово. И тях прибираме в хладилника и изчакваме да се желират. Спазвайте указанията на опаковката и резултатът ще е страхотен. Чао! И да се слушате!